дами и господа, казвам се Николай Носкинов, ученик на част на профилирана гимназия образователни технологии. Благодаря ви, че сте тук. Днес ще ви представя тези ключови компетенции, които са важен фактор в кариерното ни развитие. Ключовите компетенции определят умението ни за общуване в делова среда. Те също така могат да бъдат обединени и като умения за бизнес комуникация. Често този тип умения биват оценявани, като се разчита главно на завършеното ни университетско образование и придобитите квалификации по дадена специалност. Стремежът в кариерното развитие на всеки човек е постигането на високи доходи и личен принос от работа. Тук и е мястото на въпрос. Достатъчно ли е влизането и завършването на университет за успешно развитие и финансовата независимост на един европейски граждан? За съжаление, университетската диплома не е достатъчно, за да осигури конкурентно предимство на пазара на труда. Работодателите търсят все повече и повече хора с развито позитивно отношение към работата, клиентите, които са емоционално интелигентни, инициативни, с личен принос. Замислили ли сте се, защо интелигентните и умни хора с образование не са успешни в работата си? За да бъде конкурентен един човек, независимо от бранша, в който работи, независимо от образованието, което има, той трябва да притежава специфични умения, свързани с комуникацията му, с хората, с които работи, с клиентите му и с всички, с които си сътрудничи. Тези умения се наричат меки умения. Меките умения са способността на индивида да действа ефективно на работното му място. Но кои умения тежат повече, твърдите или меки? Твърдите умения участват с 15% конкурентно предимство в реализацията ни в професионален план, а меките с цели 85%. Да изясним какво включват твърдите умения. Това са специфичните ни умения за работа, които придобиваме още в университет, но достатъчни ли са, за да ни направят конкурентни? За съжаление не, защото ни необходимо надграждане на университетските знания с практическа подготовка и ключови компетенции. А защо меките умения са толкова важни днес? Защото един кандидат за работа с претенции за високо заплащане трябва да бъде компетентен. В такъв случай, що е то компетентност? Това е съвкупност от личните качества на индивида, отношението към работата, което е базирано на нагласите и убежденията, знанията и уменията, които са твърди и меки. Следователно, уменията са базирани на качества на характера, на отношенията, на нагласите, от това, което вярваме и убежденията, и знанията на придобитите информация чрез учене. Меките умения са тези умения, с които изграждаме себе си като личност. Като ключови компетенции, ключови. Висока емоционална интелигентност. Умения за решаване на конфликти. Креативност, умения за взимане на решения и справяне с ситуации. Умения за сътрудничество и работа в екип. Организиране и планиране. Умения за учене. Умения за убеждаване и говорене пред публиката и лидерските умения. Да разгледаме всяко едно по-отделно. Какво е емоционалната интелигентност? Ако погледнем така наречения модел на айсберга, ще видим, че нашия умствен интелект е това, което хората виждат базирано на нашите знания и убеждения. Но какво се крие на подсъзнателно ниво? Познаваме ли себе си, емоциите си? Можем ли да ги контролираме? Това е невидимата част. Следователно, емоционалната интелигентност е умението да се оценяват и контролират собствените и чуждите емоции. Друго важно умение е за сътрудничество и работа в екип. Тук са необходими качеството емпатия, разбиране на общите цели и чувство за единство, както и усета и желанието за даването на личен принос. Следва умението за решаване на конфликти. Обикновено хората, които не владеят това умение, губят много в една връзка и я прекъсват. Често дори се стигат до спорове. Дори се налага понякога тези конфликти да бъдат разрешавани от трети човек, а именно медиатора. Но винаги може да спечелим в една конфликтна ситуация, ако знаем как да владеем конфликта и как да привлечем другия на наша страна за взаимна полза и сътрудничество. С умението за решаване на конфликти е свързано и умението за водене на преговори. С това умение са свързани качества като емпатия, изграждането на подходяща атмосфера за разговор, умение за убеждаване и умението за изслушване. Следва едно умение, типично за успешни хора. Това е умението за организация на времето, планиране и поемането на отговорност. Само хората, които планират целите си, задачите си, могат да планират успеха си.
Според Дейл Карнеги, известен мотиватор и ментор по личностно развитие, едно от най-важните умения в комуникативната сфера е умението да говорим пред публика. Да погледнем този оратор, а сега този. Вие сами виждате разликата в излъчването им. Виждате кой от двамата говори с увереност, кой от двамата владее публиката. Но знаете, че когато говорите пред публика, от това, което сте дали на публиката, ще получите това или за жалост обратното. Това са последиците от липсата на професионализъм, а именно лошите имидж, загубата на ценно време и скука за аудиторията. Има още едно качество, присъщо за меките умения. То по-скоро е свързано с харизмата, но не само харизматичните могат да го развият. От вас зависи да откриете лидера в себе си. А една личност е лидер тогава, когато има последователи и помага на другите да постигнат успех и да станат лидери. А затова определено си искат и качества и умения и компетентности, дами и господа. Как да прецените от кои умения имате нужда? Първото нещо, което да правите днес за себе си, е, че чухте тази информация. А информираните взимат интелигентни решения. От тук следва вашата лична воля и желание да градите кариерата си. Оценете реално от кои умения имате нужда и начертайте план за вашето собствено личностно развитие. От тук нещата са на ваши ръце. Аз ви давам почет, дами и господа. Благодаря ви за вниманието.